Добър вечер. В понеделник вие гледате централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Ясмина Страхилова. Ето акцентите от днешния 21 октомври. За епизоотичната ситуация и ограничението у нас заради чумата в съседните страни. Животновъди от цялата страна се събраха на традиционно изложение в Сливен. България за първи път на международно състезание за пчелари в Дубай. Епизоотичната обстановка в съседните страни остава усложнена в опит да бъде овладяна чумата по дребните преживни животни. У нас са регистрирани две огнища на шарка по овцете и козите. В тази връзка от Българската агенция по безопасност на храните вече въведоха ограничения. Темата коментира служебният министър на земеделието и храните Георги Тахов. Контрол е постоянен, но нека да разчитаме малко и на самосъзнание. Значи контрола го има, зоните са обозначени, 3-километровите, 10-километровите зони, но няма как 24/7 да има служители на ОДБХ или БАБХ. Затова апелирам към дисциплина, отговорност и малко самосъзнание, защото до нас достигна информация, че така има порочни практики на закупуване на болни животни от съседни нам държави и това нещо няма да го толерираме в никакъв случай. Предупредили сме, водил съм разговори с шефа на гранична полиция, водил съм разговори с министъра на вътрешните работи, така че наистина всичко, което трябва да направим като държава, ние го правим. Но всеки стопанин, всеки животновът, наистина трябва да осъзнаят сложността на процеса и какво би довело това като епизодична обстановка в страната. Затова апелирам към спазване на правилата, които сме наложили. Земеделски стопани от цялата страна се събраха на традиционното ежегодно изложение в Сливен. Държавната помощ за създаване и поддържане на родословна книга и за определяне продуктивността и генетичните качества на животните е пренотифицирана. Тя ще се прилага до 2029 година. Размерът и само за тази година е 9 милиона лева. Вижте акцент от събитието. От няколко месеца при нас е един човек, който днеска отсъства по извинителни причини, обаче който можа много бързо със своя екип, само за 3-4 месеца да отметне много работа, да отпадне напрежението. Аз и нашата организация смятаме, че нещата върват напред и в тая връзка ние и другите животновъди, говедовъди сме изготвили един плакет за министър Георги Тахов и сме написали само две думи. Надежда за говедовъдството. Още едно изречение. Последно, също така големи благодарности за дирекция животновъдство с директор Деница Ковачева, които непрекъснато ни помагат. И тук още господин Нянев ми каза да каже, че тя е канена в Сандански. Аз само ще допълня, че Сандански става меката на говедовъдството, месоданието говедовъдство в България и трябва да им помогне. Трудна година за производителите на тикви от района на София заради липсата на вода за напояване. Добивите тази година в сравнение с миналата са по-малко, съобщава Димо Борисов, когато срещаме на пазара пред Земеделското министерство. Реколтата е поразена от градушка, след това от жега. Стопанството няма система за напояване и това е оказало влияние на реколтата още в новината Плюс. Сега вижте отказ. Годината като цяло започна много трудно и през лятото, където ги отглеждаме, имаше градушка, която на пръв поглед изглежда, че ще съсипе цялата реколта. На мен като земеделски производител ми се случва за първа година подобно нещо. Но след около месец те започнаха се, възстановиха се и смятам, че среден добив такъв. Не е нито много малко, не е нито много. Като цяло всичките ниви, които сме ги насадили. И на градушка през
през самите насъждения и беше направо доста поражение. Имаше нужда от няколко поне напоителни дъждове през лятото. Нямаше, тук не валя дъжд Софийско. Имаше нужда от дъждове, да. Като цяло беше много горещо лято. Има ли трудности в отглеждането? Нещо по-специфично прилагате ли? Има трудности, разбира се. Съобразяваме се с времето. Времето не винаги позволява да се обработи както трябва. Зависими сме от дъждове, от суша, от доста неща. След оспорвано състезание между 15 млади пчелари, бяха избрани трима, които ще представят за първи път България на международно състезание в Дубай през декември. На национално ниво състезанието се проведе в Търговище на 19 октомври. Организатор е Асоциацията на организациите на производители на мед и пчелни продукти, с управител Таня Гюрюшева и с медийната подкрепа на предаването «Пчелините на България». Подробен репортаж от събитието ще има в следващото негово издание. А сега вижте кои са победителите. Аз съм много щастлива, че станах победителка. Аз не вярвам в себе си, но съм сгрешила. Победих на първо място. Изобщо не очаквах да се класирам. Стана голяма изненада, но пък съм щастлива, да. Много съм щастлива. Щастлива съм, защото за първи път ми се случва и едно незабравимо нещо. А какво те накара? Кое те накара да дойдеш и да участваш в това състезание? Ами по принцип баща ми, защото и той е пчелар. Мисля, че състезанието мина страхотно като за първи път, като за първо провеждане, като за първи път на нас като организатори. Нали, всичко ни беше ново, но мисля, че всичко се получи страхотно. Децата бяха чудесни, игрите, справиха се с игрите много добре. Имаше много кръгове и някои в някои кръгове бяха по-добри, други в други. Както и в живота. Всеки е добър в нещо, в друго не е толкова. Въпросът е, че всички много се стараха, постараха се, нали, да покажат възможно най-добрите умения, които имат. И мисля, че избрахме много добър национален отбор. Международните теми. Да се позволи на държавите членки да използват неизразходвани средства за развитие на селските райони, за да бъдат подкрепени фермери, засегнати от екстремни климатични явления. Това се казва в проект на Европейската комисия. Съгласно действащите правила, фондовете за развитие на селските райони са предназначени да подкрепят инвестиции в дългосрочна инфраструктура и не могат да се използват като директни плащания на земеделските производители. Според проекта обаче, комисията ще ги използва, за да въведе спешна мярка за бързо справяне с загубите за хранителната система и селските общности, засегнати от природни бедствия. Мерките са част от по-широк пакет след обещанието на председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за милиарди евро за регионите, засегнати от бурята Борис в Централна и Източна Европа и горския пожар в Португалия, твърдят източници, запознати с досието. Според същите източници, промените в регламентите ще позволят на 6-те засегнати от бурята държави – Полша, Румъния, Австрия, Чехия, Унгария, Словакия и Португалия – да пренасочват до 18 милиарда евро към спешни мерки. Според портала за данни на Комисията за структурните фондове, общото неизразходвано финансиране на Европейския съюз за развитие на селските райони за програмния период 2014-2022 е около 18 милиарда евро. Според проекта, новите мерки могат да бъдат изцяло финансирани от европейския бюджет. Подпомагането, което няма да надвишава 42 000 евро на бенефициент, ще бъде изплатено като еднократна сума до 31 декември 2025 година. Прилагането на Европейския регламент за обезлесяването ще бъде отложено с една година. Съгласие за това постигна Съветът на Европейския съюз.
Това отлагане ще позволи на трети страни, държавите членки, оператори и търговци да бъдат напълно подготвени за своите задължения за надлежна проверка. Така те ще гарантират, че някои стоки и продукти, продавани в Европейския съюз или изнасяни от Съюза, са произведени без обезлесяване. Това включва продукти, произведени от едър рогат добитък, дърво, какао, соя, палмово масло, кафе, каучук и някои от техните производни. Регламента за обезлесяването вече е в сила от 29 юни 2023 и неговите разпоредби би трябвало да се прилагат от 30 декември тази година. Сега съветът се съгласи с предложението на комисията да отложи датата на прилагане на регламента с 12 месеца. Ако промяната бъде одобрена и от Европейския парламент, задълженията, проистичащи от новия регламент, ще бъдат обвързващи от 30 декември 2025 за големи оператори и търговци и от 30 юни 2026 за микро и малки предприятия. Това би осигурило правна сигурност, предвидимост и достатъчно време за гладко и ефективно прилагане на правилата, включително пълно установяване на системи за надлежна проверка, обхващащи всички съответни стоки и продукти. През 2022 година в страните от Европейския съюз са били третирани почти 2 милиарда тон отпадъци. От тях 61,4% са били преработени и използвани отново, а 38,6% са били депонирани в депа или са били изхвърлени чрез други способи. Това сочат данни на Евростат. Спрямо 2004 година е отчетено незначително увеличение на общото количество на третираните отпадъци с 2,5%. Обема на оползотворените отпадъци обаче е нараснал с 40,6% от 870 милиона на повече от 1 милиард 200 милиона тона. Оползотворяването на отпадъците може да включва тяхното рециклиране и използване на получените продукти. Друг начин за използването на отпадъците е отделянето от тях на продукти и елементи, които може да бъдат ползвани отново. Буклуците може да бъдат оползотворени и при изгарянето на тази част от тях, която няма да доведе до сериозно замърсяване на въздуха. Съответно, може да бъде използвана енергията, която се генерира при този процес. Количеството на отпадъците, които през 2022 са били депонирани, възлиза на 769 милиона тона. Това представлява понижение с 25,1% спрямо 2021, когато са били депонирани над милиард тона. България е била на второ място сред страните, при които по-голяма част от отпадъците не е била оползотворена, а е била депонирана. В нашата страна по този начин са били третирани 93% от всички отпадъци, генерирани през 2022. Първа по този показател е била Румъния, а трета – Финландия. Още новини ще намерите на нашия сайт agrotv.bg. В сайта ни с лесна опция в горния десен ъгъл на екрана можете да качвате новини или сигнали за нередности, които да отразим в нашите актуални емисии. Не пропускайте и нашата публицистика. Така се разделяме. Прогнозата за времето следва сега. Приятна вечер!